Братва е втори епизод. Аз се опитвам да изгаса тата погана. Е, намери го. Окей, сега мой на фри ром да играе майче. А не, сега се сбием срещу тези тримата. Къде сте? Това трябва да го взема на време. 45 секунди. Верно. Лоудинг. Сигурно съм влезнал в мисията. Вау.
Schachtel. Нямам много време, имам само пушици, пушици. Оле, какво е това? Къде съм? Има само пушите и пушите. Няма много време. Къде? That's the point. Haha. Пожарна торта.